Здравейте, пичове. Чуйте се какво по дяволите е това, вероятно. Защото сте очаквали сигурно само един клип за Коледа, но аз реших да подготвя два, защото... Да. Преди малко изпипах всички детайли по последната версия на Коледния клип, който е, нали? Завърших го и... Сега, това реших да го добавя допълнително, не да бъде в другия клип, защото... Просто няма смисъл. Ай, много едит, много глупости, не си заслужава. Да, в другия клип не отговорих на много въпроси и така нататък. И просто искам в този клип да го направя нещо като бонус клип, който ще говоря за 10 различни неща. Част от тези неща ще са въпроси, на които ще отговарям по-подробно. Други неща няма да са, нали... няма да са въпроси, просто някакви теми, които ще говоря, нали, окей. Взето, за това става въпрос. Сега просто този геймплей на San Andreas, цъкам San Andreas, просто защото ми е най-удобно, да я знам. Minecraft, много... Нямам какво да правя на Minecraft, докато .com. Така че да, San Andreas, ще си скачам по-нината, докато .com, да. Да започваме. Първото нещо е защо се отказа и е въпрос, разбира се, който много от вас са ме питали, може би най-често задавания въпрос от август месец насам, нали, отправен към мен. И аз ви обясних в последния клип, нали, в този DN, обясних там защо съм се отказал, нали, мога пак да ви кажа за 1 милиарден път, на всеки случай. Отказах се, защото вече май съм много голям за това и... В смисъл да, кефи ме да снимам клипове, кефеше ме и все още ме кефи, да, готино да снимаш клипове и някакви пичове ти се кефат. Но просто, да, умръзва. Мръзва, не може. Дори да си с колкото и абонатите съм в момента, сега не знам колко са, не съм ги гледал наскоро, често така, но там има над 15 000. Няма значение, бе, не е всичко до абонатите, бе. Дори си партнер с машина, бе, то ти омръзва, човек. Какво? В смисъл... хубава работа падна. Нали, казах, защото мои си причини, не мога да кажа абсолютно всичко ни защо съм отказал. Да, една от причините, която се отказах, беше много глупава майна и... Това беше... Как да го кажа така, че да прозвучи нормално всичко, нали? Общо взето са някакви такива лични неща, които може би малко... Нали, малко прекалих, може би не трябва да се отказвам да спръзва определено време, но вече съм се отказал и... Така си ми е добре, честно казвам, но кефи си ме. И също има хора, които... които ми пишат, които се интересуват това какво правят, така иначе. Така че да, има много други хора, които снимат в YouTube, не съм само аз, така че... Това, че някой от вас смята, че съм господ бог на геймплея, да си е лично техни проблеми, да, знам, в смисъл, защо смятате така, окей, аз съм съгласен да снимам спора. Ако смятате, че някой друг е по-обър, окей, няма проблем, няма спора. Всеки си има мнение все пак. Аз съм на мнението, че, примерно, PewDiePie въобще не заслужава да е на първо място в YouTube, има много по-добри геймери от него. Не говоря, не визирам себе си или който и друг български геймер, не са повечето с феновете на PewDiePie, ще ме нападнат, но не, има много по-добри геймери от PewDiePie, поне според мен. Мисля, PewDiePie какво му е... Не знам, не искам, нали, да говоря сега за PewDiePie, нещо такова, но сега за мен е. За мен е да говоря, но общо взето... Но за какво говорих? Аз съвсем се отклоних от темата. Се отклоних, но обичам така. Да, исках само сега за PewDiePie тук да кажа за малко. Искам да кажа, че... Има геймери, които много повече заслужават субскрайбери. CNRS, Nova, SlyFox, SSO, HPKC, Kultra, всички тия печала заслужават много абонати. Но нямат просто, защото не са някакви лиглювци, дето снимат пред камера и имат някакъв акцент. Сега, без искам обидих PewDiePie, но е така, и аз съм лиглю и да, може би... Много хора, много дразни някой да ме сравни с PewDiePie, като си български PewDiePie, сори бро, сори бро, сега си, защото PewDiePie си нарича феновете брос. Мисъл, не съм като български PewDiePie, първо на първо, аз не снимам фейскамове постоянно, второ на второ. Аз не, нямам, чакай, не, това, ще да кажа нещо за гаджето на PewDiePie, обаче, ще да кажа, че... Абе, Марци е готино, фо. Няма познавам и нещо, не съм гледал клипове, ама... някак си търса пълната глупост, просто ще съжалявам за това. Но... Нали... Няма Марция. Мисля, самата Марция няма, че сега дали имам моя версия на Марция, това си е лично... Мой проблем, нали? Лично мой ангажимент и тъна. Реси моя Марция, как звуча това.
Да, ей, да, нямаш още PewDiePie, смисъл, съвсем различни неща прави, ама моят хумор е много по-остро тон на PewDiePie, него е хумор някакъв е, момчета варели, това нова, смях това нова, моя вия путката майна, ако си мръсва и дет не си бръща газа майна ви, майка ви е мръсна гадна путка и сирин магистрат по цял ден и по цял чичко си те шива да е бокуци бръсти, ануса ви смърди на лайна, защото сте помните бокуци и ануса ви дано. Това е моя хумор, разбирате ли? Това е моя хумор, смисъл. Аз да си го измислил този стал на хумор и си ме кефи. Така че... Не знам дали ви е забавно на вас, не е толкова хумор, но щом гледате клипа, вероятно си ви е забавен, да. И да, общо взето, защо се отказах са, да продължа към темата, защо се отказах, защото ми е... Защото имам много мерене не с това. Ще имам и други ангажименти и... Снимането не е кой знае колко важно. Поне, не смисъл, да, готино, забавлявам хора. Но... Трябва да отворя време за други неща и... Само игри не става. Така че гледайте някой друг печага в нета, има, Влади още снима, май снима, там Химито снима, Химито май не снима, но Fire снима, е Fire, Fire има същия гост като мен, така че ако искате някой, който звучи като мен, гледайте клиповете на Fire, така че Fire Swordable, моят канал в YouTube, мога да видите, гласа му е точно като моя преди, примерно една година някак, така че да. Кой друг можете да гледате? Не знам, кой че искате да гледате, честно казвам, но ви обясних за това. Сега, второ нещо, за което искам да говоря, е V-Box конкурса. Тоест, да бе, значи имаше, имаше в V-Box една простотия, с която с Влади видяхме. Там озвучи някакво клипче и имаш шанс да спечелиш билети за филма Джастин и рицарите. Тоест, трябва да звучиш трейлера на филма Джастин и рицарите. И ние с Влади ни беше много лигово, вече беше вечерта някак към 1-2 часа. Викам, абе, я дай да си направим гавра с това. И само гледаме правилата и пише, всички клипчета с псовни ще бъдат автоматично дисквалифицирани, нещо такова. И разбирате се, вие се да усещате, че моя клип не може да бъде без псовни. Моя клип на всяка втора дума е копале мръсно гадно или нещо подобно. Да, може да видите там конкурса в V-Box за Джастин и рицарите и да видите победителите. Аз съм един от победителите също. Благодаря ви на всички, които гласувахте за мен. Аз просто споделих клипчето в това. В фен страните така да го видите се посмеете. Не с целта да спечеля аз. Мислих, че нагласен на нещо такова, но да. Аз и Влади и двамата сме спечелили по два билета. Общо има 4 билета за Джастин и рицарите. Това е анимация, разбирате. Аз не съм на 10 години чува се какво да правя. И най-смешно, че има някакви пичове, дето смисъл, в този конкурс ти подготвили някакво предварително, майките им, бащите им сигурно са помогнали с текста там да какво да звучават и къде да звучават. А ние с Влади просто сядаме и почваме някакви псовни да нарезаме там и печелиме. И общо взето беше добро, да. Така че исках да кажа просто се да съм спечелил този конкурс и гордо, яко смисъл. Ще гледам този филм. Надявам се да е готин. Все пак безплатно ще го гледам, така че да. Най-много да дам 2-3 лева за пуканки. А, един съвет от мен за в киното. Взимате си раница, бъкате я с всякакви неща, които си носите от къщи, наденички, път искате се едно, какво ви харесва за пиене и просто не си взимате нищо от киното, защото там са пълните бокуци, дето всичко е много скъпо. Да, просто лесен съвет за живота от мен. Третото нещо, за което ще говоря е... Ще цъкаш ли с мен? Това е въпрос. Ще цъкаш ли с мен? Отговор. Зависи какво. Мисъл, човек не цъка Майнкрафт. Престанете ме пите, Майнкрафт е бълъс, кай ми как да си направя това. Не ми спомнете за някакви клипчета или моля ми виж канала да ми каже ли ти харесва. Ми, човек, като ти кажа, че не ми харесва, какво ще ми се разсърдиш и ще ме напсуваш, нали? Така че по-време ми дай канала ти, какво ще кажеш, защото шанса да ми хареса е, нали, много малък, защото да имам, защото... Аз имам много странен вкус за клипчета, затова и не гледам много хора в YouTube, в смисъл. Просто трябва да имате някакъв такъв много странен хумор, че да ви хареса, да. Това си е... Такова, лично мое мнение, да. Не искам да го налагам на всеки да псува като мен като някакъв хамалин, нали? Знаете, че не съм някакъв хамалин, просто клипчета псувам като хамалин, защото... Нали, така в реалния живот не мога псуваш, нали, много брутално, защото като псуваш много брутално ще помисля за някакъв пълен букук. Но в нета човек смисъл да помисля за пълен букук, какво ти пука? Ти си знаеш, че не си пълен букук. Сесъв нета мога да си излезеш всичката простотия, която в реалния живот не я изливаш. Взето. Та да, не ме молете за Майнкрафт да цъкам, защото не цъкам много Майнкрафт. Много рядко, само там като снимат Влади и другите от време на време се включвам в клиповете и малко да разведриме настроението.
може да гледате там на вай клипове, аз участвам в някой Minecraft Bundle, мисля, че се казва, ще участвам там. Друго, CS-ца към от време на време, тези стимулите имате, сте виждали. Ако в компетитивка някой път ви покана, това е когато на мен химито ни е много скучно, така че... Но ако имате някакъв добър ранг и цъкате CS Go Offensive така по-често, дявам, време на време пишете, смисъл, ако искате, ако съм в CS нищо не правили, ама смисъл, да, ако съм в CS нищо не правяме, просто ми пишете. Така че, или докато цъкам просто CS, мога ми пишете, нали, после да въртаме една вратка нещо, ама докато съм, просто така, докато не цъкам нищо, това означава, че вероятно въобще не съм на компютъра в Steam, няма смисъл да ми спамите, докато, нали, не цъкам нищо, така че, а като съм в някаква игра в Steam, просто ме питате, аз ще ви кажа. Мисля, ако ме прекъсвате и цъкам някоя друга игра, ще ви напсувам, вероятно ще ви блокирам, но това е друга тема. Сега, четвърто нещо, AskFM, ще говорим сега за AskFM малко. Значи, имам AskFM, вие повечето от вас го знаете, защото ми задавате малумни глупендерски въпроси. Ето колко време съм използвал глупендерски. Една от любимите ми думи беше едно време. И ефи много такива мръщасали въпроси ми задават от време на време, свързани с геймплея. Престанете, моля. Има далеч по-интересни въпроси, които мога ми задавате. Тия с геймплея няма нужда ми задавате, направо ги пропускайте. Така че, да. AskFM, имам и го в профил в YouTube, там като ми цъкате в профила и там някакво бутонче го цъкате и влизате в AskFM-а. Иначе ако искате ми влезете, просто пишете ask.fm на коня черта, няма джаро, няма мара едно. Няма джаро, няма мара едно, следто, с нали, нова тивица и ще ви излезе моя Ask. И да, ще взе това, бе, да, нам задайте някакви готини въпроси, това ще ви отговарям, а не са някакви прости, ако ми се обърнете, ако в Ask-а се обърнете към мен с... Веном, направо още няма ви отговарям, направо не ме питайте, що не ви отговарям, това ще ми се обръща с мен към Веном, аз в Аска не съм Веном, както си пише, че не съм Веном, не пише ни къде Веном нещо, мисля, че пише нещо от сорта на Боби и Божидар, нещо такова, може така да се обърне към мен, или просто да ми кажете пичи или нещо подобно, или парцарак или нещо такова, как искате, ма не и Веном, защото Веном съм само в YouTube и само в тия пропаднали мръсни клипчета, гадни гноясали и дано болни, окей. Пето нещо, ще говорим за YouTube и партнършип майя на гостомайя. Да, какво говорим? Как да станете партнер? Първо, как да станем партнер? Взимаме една кисела краставичка и се завираме много надълбоко в гърлото, докато не се отдушим и не умрем. Не, сега сериозно. Как да станем партнер? Има различни нетворки, които си пускате някаква кандидатура, е примерно има... Има PGN, има Social Blade, всякакви такива, има Machinima, макар че в Machinima е много сложно, така че най-лесно Social Blade... Мерса, един нетворк, който не препоръчвам на абсолютно никой, защото отличен опит знам за какво става въпрос. Значи, ще обясня за нетворките, които аз съм бил, или мои приятели са били, ще ви кажа просто мнението си за тях. Така, първо да си кажа мнението за TGN, това е първият нетворк, който съм бил. Първоначално беше добре, макар че... Пише, че дават нещо от сорта на 80% или не знам колко. Което не е вярно. Не дават 80%, разбрах го веднага, щом влезнах в машина, защото в машина ми дават сигурно тройно повече, отколкото ми даваха в TGN, разбирате ли? А в машина ми пише, че ми дават 75%. Е, добре, как като в машина ми дават 75%, в TGN също време ми дават 80% и взимам 3 пъти по-малко. Значи или има някаква там нещо с рекламките, не знам, не ги разбирам много рекламните работи в YouTube, но нали така, от обща култура може всеки да се досети, че нещо не е както трябва в TGN, така че много малко пари взимате. А и смисъл, не е само за парите, просто голяма цигания в TGN, няма какво правите, какво ще правите в TGN, влезете в TGN и хубаво, какво ще правите в TGN, нищо няма да правите. Защото само ще ви спамат някакви малумни имейли, някакви простоти, просто не си заслужава. Пройдете в някой друг нетворк, не в TGN. Са, може да има някакво хора, които казват, че TGN е много добро. TGN не са. Ако не си в България, не знам, може би е добре. Ако те гледа английска аудитория, така англоговорящи, да, може би по-добре. Но ако те гледат българи, не ти препоръчвам TGN, защото има значение от коя държава те гледат. И да. Нали, машинама си е добре, аз честно казвам нямам никакви оплаквания от машинама. Абсолютно винаги... са точни с заплащането, абсолютно винаги има хора, които са на разположение с машина, така като им пише някакво съобщение, те до 2-3 часа вече са ти отговорили по имейла, така че са супер сериозните. Има всякакви неща, има много музика, която може да използвате и всякакви работи, не само музика.
просто машина ма си е машина, ма фу, срак няма машина ма с някакви други нетворки са. Нали? И... Да, и между другото, ако се откажа, са, чуйте се, спират да качвам клипове, взим ли пак пари? Общо взето, да, са, пак ви пращат пари. Докато клиповете ви правят гледания, пак получавате пари от YouTube, така че да. Та, да, какво да добавя? Да, машина ма си машина ма, нали, меси ме кефи, аз съм голям фен не само на машина ма като нетворк, но и на машина ма като цяло, като гейминг общество и така нататък. Нали? Защото всички печове са в машина. Но да, още взето, нали, като се откажете да снимате клипове, докато клиповете ви правят гледания, и ако в договора, ако в договора ви няма някакво изискване, в което дали да качвате поне един клип на месец, вие продължавате да си получавате там парите или там фоса. Така че да. Но аз, както казах, не обичам, нали, да говоря много за пари в клиповете. Някакво не ми е, някакво като болна тема ми е, защото всеки си мисля, че са големите пари нещо подобно, е общо взето в договора ми с машина ме пише, че нямам право да, нали, да дам конкретни числа за това какво ми е заплащането от тях и да. Е и в повечето нетворки е така, така че да си знаете. Просто не искам да си имам някакви проблеми. Сега за други нетворки, какво да ви кажа? RPM. RPM са много, много, много зле. Те веднага, значи вие, ако пуснете кандидатура, те веднага ви приемат като и да сте. Значи ние с RoboWire така бяхме направили преди време, като още бях в RoboWire. То сега не знам дали има RoboWire, би трябвало да има. Не знам, вижте за всеки случай дали има RoboWire, покачат клипове, абонирайте се за тях и така нататък. Но да, бяхме партнер преди това с някакви други пичове, които и те всъщност нищо. Е така само ни партнер, нали, старахме партнери с тях и дори нито PayPal не искаха, нито нищо, разбирате, дори не можахме май да си монетизираме клиповете, което беше супер дебилното, нали? След като викам, аре, станаме партнер с RPM. Изглежда някакво ОК RPM, някакво Maker Studios, това и това. И какво се оказа? Всъщност RPM ставаш партнер и кур, нищо, защото нито можеш да си махнеш партнършипа с тях там една година или не знам колко време. Нито реално те ти искат някаква информация за каквото иде, т.е. пак няма да получаваш пари от тях. Поне ние с RoboWire не успяхме да направим така, че да получаваме. Писахме им, значи толкова много писма изпратихме към RPM. Сигурно има поне 20 писма сме им пратили и нито едно писмо не са ни прочели, не са ни отговорили, разбирате. Така че въобще не ви ги препоръчвам. Та, може да има някакви хора, които да се хвалят от тях, не знам. Има, аз ви казвам моят опит с RPM и нали, да. Така че който иска да става партнер с тях, който не иска, разбира се, не насилвам абсолютно никой. Само пишем чит. Други, сега много хора казват, че има много добри нетворки, които са по-добри от дори от машинама и от които иде там. Сега не знам, не съм ги про. Може и да има, не знам. Не искам да кажа, нали, машинама са най-добри това нова. Нали, се има някой, който да е по-добър от други, нали, ви го знаете това. Така че да, не ги знам другите нетворки как са, можете да огледате много добре и ви препоръчам, като ставате партнер с YouTube, много внимателно да си прочетете договора, който са ви изпратили там. Защото това е много важно, защото винаги дори на най-малките линии те ще забутат нещо, което може да ви прецака, разбирате ли? Е, примерно, имам приятели, които са подписали договор с някакви тъпи нетворки за 5 години, разбирате, и сега не могат да се махнат от тях и се взимат по 10 цента, също трябва да взимат примерно по 10 долара, разбирате ли, нещо подобно. И просто са пребани много тъпо и каквото да направят, не могат, защото са подписали договор. И те уния не искат да го прекратят, защото им взимат паричките, нали? Така че много внимайте с какъв нетворк ставате партнер. Прочетете договора, не просто е така, сега ставаме тук договора, бам-бам-бам, всичко окей, аре, буф. И после се чуете за какво става просто. Така че отделете там половина един час, прочетете всички листчета, които са ви изпратили. Много внимателно ги прочетете. И тогава вече, нали, стигнете до там, че да ставате партнер, защото е... Това си сериозна работа, да? Може да искате да се занимавате сериозно с YouTube и ако искате да сериозно се занимавате с YouTube, трябва сериозно да четете всичко, което ви се поднася. И не само в YouTube, това е навсякъде. Може нещо ви дадат и вие се подпишете така и да ви застрелят утре и да се ви застрелят, защото сте подписали на това. Няма значение. Загубих си мисълта. Това е за YouTube и за партнършип, а не знам какво да кажа повече. Че YouTube е много гадно, като го свързаха с Google Plus, а това е... Това е направо Google, разбирате ли? Направо много е досадно.
много ме дразни. Защо го прецакаха? Видеото си беше страхотен сайт, разбирате? Добре, дизайна да го бях сменил. Само дизайна да бях сменил, да бях сложили най-гноясалия дизайн, да. Разбирате? Ама те не сложиха гноясал дизайн. Ами... Мисля, не стигаш да сложиха гноясал дизайн, но всичко отгоре ти свързах YouTube с Google Plus, което е ужасно. Не трябва да се месят тези две неща. Никой не ползва Google Plus. Кой ползва Google Plus, човек? Това е като MySpace, човек. В смисъл, дори MySpace сигурно повече хора го използват, колкото Google Plus. Това е супер малумното. Никой не му трябва Google Plus, защото всеки има Facebook, защото... Аз преди време си мислях, че Google Plus ще стане по-добро от Facebook, обаче е много дебилно Google Plus. Това е много малумно измислено, разбирате. Няма смисъл от него. Така че... Много се дразна за YouTube и се радвам, и също време се радвам, че съм се отказал, докато, нали, преди да се превали YouTube, така че сега нямам да се занимавам с никакви глупости там. Така че, сега продължим към темата, което е шести въпрос или, шеста точка, така да го кажем. DreamTech. Много хора са ме питали, какво става с тия пичове, DreamTech, няма ли завърша тази игра Sonic Bridge. Честно казано, аз отново време не съм се писал с който иде от DreamTech, но им следя там апдейтите и така. Не, просто не искам да им досаждам общо сетове. Просто да. Но съм им гледал там апдейтите, имат Facebook и така нататък. Вече много нови неща са добавили към Sonic Bridge. Сега не знам. Аз още май месец, 2013 май месец трябваше да правя бета тест на играта, но ето сега 7-8 месеца по-късно все още не съм се докопал до тази яка игра. Но да, общо взето, така като гледам, бацат върху нея и все пак са, нали, 5-6 човека реално, така че, нали, не могат да направят някакъв супер огромния прогрес. Така че да, иначе вижте там, в YouTube имат клипчета, във Facebook имат, навсякъде можете просто да погледнете, не е нужно да аз да ви обяснявам за това. Но, защото да, аз нямам търпение да барна Sonic Bridge и с удоволствие бих снимал на нея така, дори да не снимам по принцип така, просто да кача един клип в канала ми да има на Sonic Bridge, защото мисля, че си заслужава да видите за какво става въпрос. Така че, да, друго... Кво? Това трябва да е... Коя точка, бе? Седма точка. Искаш ли да се видим е седма точка, това съм го записал. Въпрос задаван от много от вас. Искаш ли да се видим? Ми, отговора е, често казано, не. Сори, пичова. Дори да сте пички или пичова, мен вече не ме интересува, да, малко по-порасна съм и... Ако сте някаква фенка... Мисъл, окей, браво, ще сте фенка и че съм и си кефи там, или преди бях много такъв посебен дел. Ама сами е сено, сами е фенка, окей, голяма работа. Нали? Така че, да. Но иначе, пълен респект към всеки, който ми се кефи, но просто, да я знам, ако нямам много свободно време да се виждам с някакви такива рандом хора, които не познавам, но във Facebook, нали, бях обявил ден на папионките на 23 ноември, бях го написал и в фен страницата, така че, да, никой не дойде от феновете, така че и вие сте виновни. Не мога да кажа нищо повече. А и повечето от вас, които ще дойдете, ще сте на 10-12, аз не съм батенчо, така че, да. А продължим нататък. Това трябва 8 точка, защото числото много гадно, грозно съм го написал. Това е цифрата. Фитнес. Да говорим за фитнес. Това да говорим за фитнес, дами и господа. На много от вас може би си мисля, че аз съм много голям фитнес маняк или нещо такова. Ами, не, сори. Не съм много голям фитнес маняк, просто си тренираме така за здраве, просто защото ми е кеф, защото искам да имам някакво такова прилично тяло, да имам смисъл, като се го гледам в огледалото, не да си кажа, де, аз съм бати дебелия бук, където цял ден виси пред компа и е пълен нещастник. Нали? Просто да имам просто някакъв релев, да имам нещо, не искам да ставам някакъв много назобен. И да, много от вас ми питат как тренираш нещо такова, защото, нали, съм гледал там почките, релев от фалнова и нам някой от вас се кеф на това. Да. Не кой знае какво само да ви кажа. За горе-долу 45 дена може да го... Аз за толкова го постигна. Та как го постигнете за 45 дена? Всеки ден тренирате. Няма значение какво. Не е нужда да ходите на фитнес. Значи фитнес е кул, нали? Готино е да ходиш на фитнес, защото има много уреди, които са направени за всичко, което ти трябва. С стрит фитнес аз не съм много...
стрит фитнес маняк, не ме кефи стрит фитнес, защото е така да излезна навънка и да се правя на... Виж ме кой съм и да правя на улицата лицеви опори и да се набирам там на някакви лосчета в детските площадки, не е в мой стил просто, нали. Но има хора, които го правят. И браво на тях, смисъл, ево, че се занимават с... нали, с това. Но... можете и във вас просто си тренирате, има всякакви упражнения, които можете да видите в интернет. Най-вече различни видове коленни прес, има едно много известно клипче, 8 минути интензивна тренировка за такова, за корем. Значи просто 8 minutes abs training или нещо подобно трябва да бъде. Търсите го и правите 8 минути тренировка, след като колабирате или да. Аз как правя корем? Общо взето почвам да правя, нали, някакво упражнение и така в движение. Правя упражнение за корем без почивка, докато не се изморя наистина, нали, примерно правя, да речем, 100 повторения, нали, и след това се почивам, правя малко лицеви опори, трицепс, каквото ми падне, нали, и такова, след това пак правя корем и така. Хубаво е да... кофички е хубаво да правите от тия лостаджийските работи, кофичките са готини, да. И да, всеки ден тренирайте положение 45 дни и за яденето, сега какво да ви кажа, аз ядах през това време за тия 45 дни, в които, нали, тренирах така много сериозно, ядах си каквото ми падне горе-долу. То номер е не да се ограничават от храна, поне според мен, поне на мен ми е така, за не знам, всеки е индивидуално, аз ви казвам как аз съм постигнал, нали, моето в кавички невероятно тяло, нали. Номера е не да се ограничават от някакви храни, да дадете само салати и някакви такива простоти. Нали, хубаво да дадете салати, риби и така нататък, нали, екстра, но можете да дадете и всякакви помии и същото времето, ако тренирате много, да си извършите работата. Ето, при нас цъкам Макдоналдс, цъкам си KFC и същото време си тренирам здраво и си нямам никакви проблеми. Нали, фира спит също е така и той е доста здрав на всичкото отгоре. Аз се тъпче с някакви бакуци, така че... да. Някакъв съвет да ви дам от мен, нали, някакъв такъв аматьорски съвет, аз не казвам някакъв много добър съвет ще ви дам, така че може дори да не е правилен, но ви дам съвет, който така от моя страна да. Яжте по-малко на ден, но по повече пъти, примерно, яжте примерно 5 пъти на ден, но по по-малки порции и си оферта, смисъл. Така е добра, аз така правя. Защото не се натъпквате всичко наведнъж, по-леко ви е и така. Да. Това, което да ви кажа за фитнеса. Девета точка, доктор Ху. Доктор кой? Кой? Доктор кой? Какво да кажа, би трябвало днес, защото този клип би трябвало да се качи на... О, да, клипа се паузира, защото ми свърши паметта. Да приключим по-бързо. Доктор кой? Какво да говоря за доктор Ху? Страхотен сериал, най-великият сериал. Един от най-великите сериали ever, защото е на 50 години вече този сериал. По-стара от дръзост и красота, общо взето, да, много по-готини, така че да, препоръчвам и всички да го видите, но макар че повечето от феновете го знаят за какво става просто, така че да. Няма нужда да добавам повече инфо за доктор кой. Просто страхотен сериал, просто как да отметна, нали, да кажа, че ще има сега коледен епизод на него, така че феновете да знаят, да си го изтеглят да гледат. Други сериали под прикритие, сега би трябвало да почва скоро, не знам кога, нямам никаква идея, нали, ще го рекламира там по канал 1, някой от вас ако знае точна дата на започването на под прикритие, съм много благодарен, така че да. И последна точка, за която да говоря, 10-та точка, това е, защото по дяволите съм записал 10-та точка, момичета, какво да ви говоря, значи, пичове, не ме питайте много съвети за момичета, аз не съм най-подходящия човек, който да питате съвети за момичета, защото аз съм от хората, които дори когато си хванат гадже, в смисъл, не знаят как да се държат някакво, абе, да, много ми е наловко, майна, сега аз съм някакъв много странен тип и да, аз затова трудно си намирам гаджета, защото има много трудно се намират някакви такива момичета, ето да ми търпат лайната майна. Ай, повечето не се усещат, че трябва да ми кажат какво да правя с тях, смисъл, да ми обясня много подробно, аз, защото съм, нали, аз в принцип съм много бързо схващам, но тия неща ги схващам по-бавно от живота ми, човек, смисъл, да, не ме питате просто съвети за момичета, не дейте, защото има хора, които ме питат от време, сега искам да го кажа, не, какво съм. Смисъл, мога ви дам някакви съвети, обаче сега дали са верни, не знам, така че предупреждавам. Един пичага ми беше питал някакви работи много време и накрая аз го провалих, така че сори, пич. Да. Общо взето,
какво да кажа, точка 10 момичета, момичета са страхотни, невероятно са много красиви, много са готини всички момичета, почти всички момичета, без тия са 150 кила, те 100 не са, те не са, не знам дали са красиви, но може да са готини, не знам, но да, мога да имат хубав характер, но със сигурност не бих искал да намеря пениса си в тях, така че да, защото всички момичета без тези, които тежат 10 кила, това е моето мото. И така ще приключвам с този клип, този беше, това беше бонус клип за коледния клип, даже сигурно е по-дълъг стана от коледния клип, не знам. Ще видим, надявам се да не съм ви оттекчил много. Геймплея беше така просто за бекграунда, за простотията, за измежду другото, както се вика. Така че да, важното беше простотите, важните бяха простотите, които, нали, които говоря. Но много бързо говоря и си преплитам езика 10 пъти през газа. Не знаете, Петър преплита през неко си, плита си еба майката. И да, така че дано ви харесва това бонус клипче и за нова година мога да направя още нещо, ще видим. За нова година може да направя някакво специално клипче, така специално за вас, така че ще видим, не се знае. Очаквайте скоро нещо за нова година, вероятно, предполагам. Така че, аре, чао, лека нощ и това ми е мето до нови срещи, приятна Коледа, християнчета такива. И ай, бам се, спокое, всеки мога празнува Коледа, защото не е точно християнски празник, може да проверите в Google и където искате, така че не ми кайте какво да празнува, майната си грозна. Аре, чао и ви пожелавам експлозия да ви блокира от Facebook. Аре, чао.